вечер не се познаваме, а познаваме ли се, всъщност с думите състезаваме ли се. Лесно, лесно става тук, лесно. Лесно става тук. Лесно главата реагира. Има ли сега идея с музиката да тренира? Това е моята гира, като звука по танковата лира. Нека да покажем как корпуса ни се събира и може рими да ти интегрира. Като роми в БГ общество, кой каза нещо ново, а новото всъщност изпрани много пари, а жените правят ги с късите си коли. Станат на 40, обират им главите и тогава знаят, че вече са навлезнали в старините. А пък ние се борим, искаме за хората да говорим на шумените проблеми. Всъщност трябва да се извършат някакви промени, а те задимени са нашите пространства. Именно за това сега душата странства нагоре, надолу по света. България се пръсна, къде е нашата сивота? А тя е в душата, всъщност обединение на хората по земята. Глобално да бъде радикално, мисленето яко, за да бъде специално. За да бъде специално, уникално, нещо трябва да направиш, което да не е гадно. И тогава да влезеш малко по-бавно, за да ти върже не е много отдавна. Сега веднага пак излизаме на сцената, брат, пак сте в криза, де всеки ден, абсолютно всеки час, уединение в България не намирам аз. За емситата в този час, ако чувате моя шибан глас, това е за вас, да си отворите съзнанието и да ви бъде по-дълбоко обонянието. Римите показвам и директно ви ги вкарвам, неизвестния и фантома пак ви докарваме. Психическа драма, искате ли или имате време за промяна, нещо да промениме във вашия акъл? Ако можехме, но ти си толкова тъп ъгъл, колкото си бил в ъгъла, скри си останал кръгъл. Така. Така да продължиме с думата. А тя обича да се провира и слабото място да намира. Нека да събира в тебе злобата и да ти покажа каква е диагнозата. Тежък рап за твоите уши и дано да промие и покаже твоите очи как виждат нови свежи картини, цветове всъщност сега на мен покажи ми, защото виждам само единствено сивотата на чернотата. Искам от това именно да си измия главата, да протегна ръката, да хвана чуждата, да събужда в мен чувствата, да бъде онази, която искам, а не онази, която не искам. Любовта с този факт я подписвам, с римата Демек. Айде да си